Отломки от руски спътник, излязъл от експлоатация, са се приближили опасно близо до Международната космическа станция. Тя извършила маневри, за да се отмести от пътя на реещия се безконтролно космически буклук. За това съобщи НАСА наскоро. Парчето се е приближило на 320 метра от орбиталната лаборатория и нейните 6 обитатели. Останките са от руския спътник Космос, който бе изстрелян през 1993 година и се сблъска с космическия кораб Иридиум през 2009. Космическият буклук е нарастваща опасност за астронавтите на космическата станция, както и за другите действащи спътници. Около 6000 тона останки и парчета се носят в орбита около Земята. Те са с всевъзможна форма и размери – от малки метални болтове до излезли от употреба спътници. Повече от 500 000 парчета космически буклуци се следят ежедневно от НАСА и космическата мрежа за наблюдение на армията на САЩ с цел да се предотвратят сблъсъци в орбита. През 2012 година на Международната космическа станция задействат оскачите си, за да избегне отломки от сателитната катастрофа през 2009 година. Доналд Кеслер, пенсиониран учен от НАСА, който ръководи изследването, заявява, че ситуацията е критична. «Ние загубихме контрол на околната среда», казва той. «Опасността се увеличава и трябва да започне почистване на пространството». НАСА трябва бързо да определи най-добрия начин за справяне с различните проблеми, които възникват заради метеорити и орбитални отломки. Междувременно стана ясно, че космическите буклуци са опасни не само в орбита. Ракетата Антарес, която трябваше да изведе в орбита товарния кораб Сайнас, се взриви секунди след изстрелването. Трагичният инцидент се случи на 28 октомври, като унищожи всичката апаратура на товарния кораб. Площадката и районът на изстрелването бяха опожарени от горящите отломки. Властите излязоха със специално съобщение те да не бъдат докосвани, защото са опасни. Твърде много хора в региона присъстваха на инцидента, но и най-изкушените колекционери не биха пренебрегнали предупреждението, когато става дума за космически буклук.